Здравейте! След основно проучване, направено по интернет и така с други контакти, решихме да се спрем на доктор Демир, защото отзивите за него бяха много позитивни и всички мои познати и всички хора по форумите насочиха именно към доктор Демир и наистина оправдава очакванията до този момент и нещата, които се случиха, бяха точно както ми бяха обяснени. Още от първата среща в София и контакта, който направихме там, затвърдиха тези наши положителни мнения. След което оговорихме час и ден, в който да пристигнем. Посрещнаха ни в хотела, настаниха на особено представителят, който е доктор Демир, българин с турско потекло, по-скоро българско потекло, но български произход, който много добре е запознат с цялата процедура и много добре също помагаше в целия процес. След като не взеха първата среща вече тук изследвания на кръвните изследвания, които бяха много добри резултати, мога да кажа, че докторът е с много лека ръка, не се усещаше нищо. И бяхме вече запознати основно как ще потече цялата процедура от първия до финалната част. Естествено, неизвестността се казваше думата, имаше някакво напрежение, леко притеснение, но в крайна сметка всичко се заслужаваше и ако някой каже, нали, че няма никаква болка или не, нали, нека да бъдем реалисти, има някакви усещания, продължителността на самата процедура е малко по-дълга, говорим за 6-7 часа, което лежението по гръб, по корем, създава лека дискомфорт, дори на финалната част вече се чувстваш уморен не толкова от операцията или процедурата, колкото от лежението 7-8 часа лежание на едно място. Обяснението на доктор Демир и неговият екип, също мога да го похваля, са доста добри. Момчетата справят се, явно вече имат доста опит в тази процедура. Те са мои така добри заместници. Какво друго да кажем? Нещо допълнение? Повечето неща моят приятел ги казваме, за които се сещам. Мисля, че нещата са на едно много добро, високо ниво. Моите притеснения бяха относно неизвестното това, че не ми бяха разяснени етапите, през които се минава. Това, ако се обясни, може би на повечето хора, ще им е по-лесно какво да очакват по време на това, на манипулацията и как ще се разтегне във времето. Защото всеки един момент чакаш да приключи, пък то не приключва. И ако има информация, така следва такъв етап, ще имаш някаква ориентация и ще се подготвяш така по-отдалече. Да, ще имаш някаква подготовка, че ще продължи още толкова, което ще накара да се мобилизираш. Да, при мен се получи следната ситуация. 4 часа след процедурата, докторът беше направил, впоследствие разбрах самите отвори, но аз не знаех, че това са само отворите. И той каза окей, и аз му казах окей, финиш. Той ме изгледа странно и каза но, аз не знаех какво точно да очаквам. Той ми каза в началото 6-7-8 часа, бяха минали 4, казвам се, може би съм по-бързо се справил с мен, но се оказа след това още 4 часа и финалната част едва ме издържах. На моменти дори исках да му кажа стига толкова, не искам повече косми, достатъчно не мога повече да издържа. Не, наистина продължителността, самото лежение на едно място, това няма как да се избегне, сега, който е решил. Но след операцията очаквах операция, процедура, не знам точно кой е правилната терминология, но очаквах след като мини опойките, защото да има някаква болка, но твърдо мога да кажа, че
час-два не съм усетил никаква болка, след като е изтекла. Не се наложи ползване обезболяващи? Да, обезболяващи сме ползвали. Анестезията като изтече нямаше никакви болки. И спахме съвсем спокойно. Има някакъв дискомфорт при спането с въпросите възбламички там, но трябва да се свикне. Трябва да се свикне по някакъв начин. На следващия ден вече всичко беше много спокойно, въобще никакви болки и така.